Welcome to Basic Bulgarian. Greetings in Bulgarian. Здравей. Здравей. Добро утро. Добро утро. Добър ден. Добър ден. Добър вечер. Добър вечер. Лека нощ. Лека нощ. Довиждане. Довиждане. Чао. Чао. Доскоро. Доскоро. До утре. До утре. Внимавай. Внимавай. Хубав ден. Хубав ден. Приятно пътуване. Приятно пътуване. Как сте? Как сте? Добре, благодаря. Добре, благодаря. Какво става? Какво става? Късмет. Късмет. Добре дошли. Добре дошли. Благодаря. Благодаря. Няма защо. Няма защо. See you soon.